снимаш ли? Трябва да жив ми е рейди. Отказа ли съм? Еми, ще го измислим. Супер. Ай, давай. Ай, утре ще снимаш, когато сме всички. Аре бе, утре ден. Ама утре да почнем от към женски съкът, няма още никой в нас. Опет по... Дани, Мими, търсим базука само такава. Не за хеликоптери, другата, обикновената. Имей, дай ти. Добре. Още първата игра ще сме на първо място, ако намерим базука. Слушайте ми думата. Па, не го вярвам, добре. Вчера Васко обаче ме скепи как ви убили двамата. Аз мисля, че е Гошо, брат. Трябва да викаш... Не живей комунизма. Ще летим заедно, ще умрем заедно. Па, не ми харесва, криви. Ти какво правиш това, ме маня? Ще ти кажа, ама няма да е това, дето искаш. Добре, тихо ти, казвай. И тук има експерт. Тихо. Така. Експерт. Добре, в смисъл, кажи ми какво да ти кажа. Какво обаче, ти да е? Какво ти да е? Днеска видях снап, мерси Мими, днеска видях снапа на Данито, дето беше с... Не, а знаете ли беше снимал ли? Това беше вчера, брат, не знам. Аз и вчера го снимах, ама го таковах в групата тука, не и... Ако някой види мерник да ми каже, защото нямам. Виждам мерник. Къде? Ти какво си едно? На пушката ми. Едва, чакай, понаха ще ли? Не бе, няма мерник бе. Абе. Да, ми трябвам към кръга. О, шет. Намери го! Аз ще карам. Не! Деца, не се карайте. За един хеликоптер. О, не мерника! Мое! Няма ти го дам! Брат, тук има мерник. Чакай! Живко, ала! Живко! Тук до теб съм. А, ето. Ето го вкъща. Намери го! Някой го уби. Убих. Браво. Те едно в момента сме в колата на Гошо и мимото му прави забележки. Аз качам. Не, не дей, защото я ще качам. Еми и аз качам. Не бе! Ало, доктор трябва да стане здрав. Ето бе, спокойно ти. Вика и аз качам. Гоши! Да? Тук има базука. Ама само за хеликоптери или? Не за хеликоптери. Къде? Идо! Таковах ти, а! Оставете. Аз съм две тука. Да, видах. Е, Живко, бързо. Не мога да се кача! Скачай, спами, скачай. Уау! Абе, Гошо, как се кача? Аз не мога, тя спамя, бе! А, качих се. Не са. Майк си деба тъпто човече, брат. Някой стреля по Живко. Да. Никой не стреля по мен. Кой ме стреля? Тук има някой. Аз стрелям го. Брат, тук има столбика за бели хора, ти къде се мъчиш? Живко, бързо. Убих един! Абе, до нас има някакво... Живко, за тебе! А, то, его. Той е с хрифтонела. Спрезна вътре. О, аз го убих. Не го убих аз. Ще се казах в другата половина, не тук. Еми, ние отивахме насам. Спокойно. За? Спокоен съм! Да, лечи си. Охо, братко мой, вече говорим на един език. Къде сте? Кой ще си говори сам? Да. Мастурбира на ракети. Просто тати ми слуша. Ага, мамко. Да. Здравей, тате на Живко. Ние не сме такива. Вика, ние не сме такива. О, фак, тук има някакъв. Фак, бич. Гейде ми умреш. Умря, ще умреш. Останаха 5 гръфа, ма глобик. Още двама! Скачам! Фак! Скачам по един брат ми. О, фак, на тоя дрона ма следва. Майк ще дей ма педера. Бягай, просто продължай да бягаш. Видява го горе. Бягам! Майк, на 5 кръв съм! О, на 85 кръв съм, хелнах съм! Гошо, трябваше да снимаш! Мими! И тук турците биха, бълнете, брат! Не! Ай, о, зум! Да! Оби го! Ай, вземи ни нещата и бягай! Бързо! На шипката и стана, брат, баси! Вземи на Живко!
Опа! Чакай му, стара. Ми, имаше снайперист и каза да бягаш. Еми, малко бягах, знаеш ли? Да, не към кръга. Увърне страната! Не се карайте, деца, спокойно. Виша, на второ място сме. Не, дейба. Оле, за първ път да си играя с вас, имам кил, чувствам се про. Чайта! Стига, вика! Няма! Кво да взима? Вестник ли? Да. Да, той да ги в чекър. Не, кво да взима? Аз не чу, брат. Е, вестник де? Кажи, бе! Цеп. Че туалетната картия вече я изкупиха и вестник, човек. Че се бърша с Марица. Алтернативно. Айде викай мимито да правим още две игри, бе. Викай мимито да правим още. Мимито пикай, бе, оставя. Да, ако пъче пикай, бе, баси. Оле, ако мимито има разстройство, брат, чуй се, как ли си за додом? Бързо. Май го прави от прозорчето, не си има в стаята. В едно пликче до леглото. Вика му с ароматизатор, Гоша. Брат, днеска гледах клипа, където Живко ми Верото с Веро, човек. Верото си ни. Мих лейзито, брат, да не бъде лейзи. Каша миеш препарата за чистини с него самия. Да, брат, си трябваше да го изпера, брат, дейва. В пиралнята, лоо. Да стани на решето. Долу кенефа няма обхват, няма интернет. Е, бати бункера. Тъй бункер. Аз се крият от короната, брат. Такъв? Прочи патката. 30 метра лесно ли се източва от бас? Еми... Като водопаде. Гоша, верен, трябваше да снимаш, брат. We fly together, we die together. Дома, не е Данито, или е Данито, кой е? We fly together, we die together. Oh my god. Ah, fuck, има 4 души. Зави. Зави. Когато видиш познати по улицата. Не, зави! Не, ще слезем и тук, брат. Ще оберем колкото има за обиране и тогава са майко ми. Ето нищо няма. Слезе как умрях. Яс. Дай ме обратно. Ай си ходя. Чао. Да, този всичко мъняк, бах ти ги. Затова аз отидох в другата къща. И тук няма нищо. Баба ти повръща. Ай, момчета, ай ще ги убим, бе. Някой взема оръжие, ще ги убия, брат, или с ножа да действам. Е, тук има оръжие, ще тук... Ще бъде карал. При мен има оръжие, идвай при мен. Къде ли е на вас любимото ми? А, не знам. Леглото на Живко, ха-ха. О, да, как не знаех, брат, баси. Ела, аз се изповядах търката. Има още ли за мене? Да, бъде някой ма стреля, педрас, къде си? Той дали... А някой стреля по майлото. Не ми да изтръна, тя виж къде е, тя се изповядва човека. Така ли? Ходиш на църква без мен. Не ти трябва. Не, брат, със мен ходи на мене без теб. Виж какво е ганно, чак да стреля там, като видиш да се изповядваш. Не мисля, че съм гуман. Ай, към кръг, към хеликоптер. Казах се баба с Васко. Пласкарам. Опа! Когато Мохамед не идва при планината ще е пълната. Аз ще карам, дай аз да карам. Искам аз да карам. Чакай. Айде момичета, тук има базука. Не да изкачай ти. Къде стой? А, някъде тук трябва да... А, Гоша, тук има базука от твоята! Момчета, готови сме. Къде са? А хеликоптера нищо е разбито, е. Щото го стреляха. Щото го гръмнаха за... Дропа! Има дроп. Отивам на дропа. И аз? Ще умрем. Добре. Аз съм първи! Не, аз съм първи! Аз съм първи! Брат, само се вземя якия снайпер. Шута еба! Аз го искам. И аз го искам. Няма па, аз го искам повече. Аз ще го взема първи. Майк се!
Точно по-бърз мене! Орто взел нашката педераса! Гоше да не се взем. Като малка гара. Кво правиш, бе, жена? Качвай ти са! Пресни да ме вкараш! Гоше ще затрерам. Чакайте! Ало! Тръгвай! Се си бепкал! Тръгвай, бе, живко! Оха! Брат, това спрят да мърдат за баси куция! Гошо, карай където съм маркирал. Чакай да видя къде си маркирал. Качих са, бейби! Пускай GPS и да тръгвам. Пускай Герито. Пускай Гери, да. Добре, ще карам оффроуд, да знаете. О, не. Тук още разбрах, че съм се преебал. Няма медик на емката. Пали хоризонта с медика. Няма да се обърнем, спокойно. Някой има ли мерник? Два. Не. Не. Само си сложете коланите, моля ви са. Ще ги бия с гранатометъка. Ще ги бия с гранатометъка два с коланите. Ало, водата трябва да стане тука. А, добре. Не бутна цистерната. Стрелят! Свидай! Останаве! Стрелят ми зад нас! Тук! Аре, бе, не ми дам да стрелям, бе! Боже, зле! Това, ако е жив, не знам. Ай, горе има един, нима, бе. Горе, позах тази гранатомета, не мога. Мими, къде е мерника, брат? Стрелят ма, Мими! Гоше! Моля ви са, идвам. Май не се показва, той е снайперист. Да. Няма, бързо, Гоше! Ама тук, стой! Добре, някой ме даде кръв, нямам кръв, кръв. Мими, имаш ли кръв? А! Тя си... Мимито си бе адреналина в газела. Оф. Брат! Не, майка ти да има, стига, бе! Умрила е, умри! Живко е, живко ти да още! Майка му да е баш! Моряк! И аз! Не знам, аз сега не съм ревайвал някой, затова не знам как става, бе! Къде е Васко, бе? Гледай, 0 кила! Майо! Чакай, бе, жена! Абе, стартвай, бе! Имам плюс 2! Как имаш плюс 2, бе? Не знам, че имам плюс 2! Аз имам минус 3! Майо, аз имам 6 кила! Мими, ще ходиш ли да пикаеш? Не, пиках! Добре, стартвай ти! Чакай, пика, сра! Ще възема смели, скупа! Да! Донко е писал, като спрете да звените много стопа и добавете. Да се играе работата там. Да. Колко мило, какъв приятел. Ще играем. Ох, май. Моля. Коронавирус. И 32, след тази игра изчезвам аз. И аз. О. Сега... Ти умри. Брънч. Ти първа ще умреш. Дани, стартвай, моля ти са. От някой се чува свиркани. Моля, пан, сповядай. Някакъв ми разбива електрониката, тук иска да ме хакни. О, ей, каша да после мимито ме прескочи на време. Аз защото видях. Трябва се ти. Аре, лами, бе, аре, бе. Къде си, пух? Пред тебе съм. Ми не си пред мен! Пред мен има други! Ааа! Дими! Добре, не избух. Дими! Майя, защо чак там? Има хеликоптер. Ти си хеликоптер. Ето за какво умираме. Заради хеликоптера. Дъвка с косъм. Какви сте легендарни работи? А, сети. Живота ми. FBI, open up. M21. Аааа! Живко да го взема. Бах ти помина. Що ме тъпи, аз не го искам. О, о, намерих R50 екзотик. О, да, бе. Живко, дай ме го. Пък йо, няма. Дани, слушай ли ма? Ще останем Живко, добре да мога го взема. Адка. Разбрах ли са? Имаме адреналин. Ще ставам наркоман. Май събудих някой бебе от долните етажи, опа. Няма нищо да риват. Те без това за друго ни стават.
Гошо като баща. Скъпи детето, ребе ми, мама е работата. Да, за кого плащам? Караби, за кого има тук това, баси? Ало. Бабо, има един приятел на мене. Намерих туалет на брат, чувствам се велик. Ей, тук вече не мога да споря. Още някакъв човек, до вас е. Те го изнасилиха. Този колко бъгнато ходиш и... Добре, искате ли да се качам на хеликоптера? Да. Аз ще карам. Скачаме ли? Не. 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 Аз ще скоча. Гош, ако скочи, направя левка ми играта. Хеликоптера ма... Отреза сперката, вау. От Гоша тук има базука! Червен съндък е! Къде? Да! Базука е! Къде? Гоша има мивка! Къде? Отиваме си ми дупито. Къде е мивката, мивка? Майо се едно, се опиташ да го изкараш през крачула. Не ми ясда, то тази броня да... Чакай, здрасти! Аз искам аз да правя стриптиз. Готови ли си? Това базука особено! Готови ли си? Давай! Ни Живко, дай ми това. Дай ми снайпер. Ми гледаш ли? Ааа, ти кош ми дадеш? Друг, същия снайпер. Давай. Да, същия, гей. Аз сега давай пари. Аз сега давай пари ти. Давай пари ти. Аро. Ай, взимай. Ето го гори на хълма. О, замето е. Мими, стига кради, бе. Ама ние сме на там и без това, давайте. Кво става с тази кола, бе? И там има един. Качва се. Много сме разпръсвали. Стрелама. От храсти. Кои храсти, мали? А, видял го. И аз. Бутнама. Лана съм. Гоше. Идвам. Ама, кучи. Айде по-добре да влезем с крием. Да, добре, ще видим. Влизайте тука. Къде е тоя пиджен? Аз съм сила! Мри курво! Кого сме? Майо, зад вас! Къде е? От другата страна на камиона. What the fuck? А, някой ме стреля. Отгоре. Ето, отгоре. Не, не го оцелих! Мамка му! Аз не го оцелих, фак. Виждам го! Къде е? Отпреди, влиза в къщата. Не можах да го снайпна. Иска ли да няма къщата? Ама то... Ма той ще ни нападне в гръб. Fuck you! Иначе, гледа през прозореца. Вече ни гледа. О, браво, Гоше! Убили го? Ами, аз го почнах, ти го довърши и кил е мой. Тия неща не ги виждам, ама внимавайте, защото мога стрелят през вода. Видя го! Къде е? Ей там. Свалил го. И умря, а мой, другия мой да е жив. Ето го! Ай, мога да го дойде! Качи се, бе! Убихте ли го? Да. Аз добре. Оги с пистолета и Гошо го стреляш. Да, ми да стрелям тука. Тука има един! Убил го. Живко! Али бе! До мене човек! Убий го е! Маняк! Сори. Маняк, разсеях се. Убихте ли го? Зад нас, Дани, прижама, да. Прижама! Зад мимито, прижама! Зад мимито е прижама, бе маняк! Нони! Къде бе, брат? Отдясно! До прозореца! Човек! Живко, стой! Седа. Не, аз карабия не го виждам къде е. Убих го. Беше до прозореца, ма спох. Сори, че брат не го убих, да еба. А, хилвейте са, Живко, Васко. Гош. Да. Що му бъркаш с моята любов, баси? Кой го защитава? Що, така по-лезен ще го дам. Айде. Yes. Чели. Браво, айде. Е. Ай, чао, майна. Айде, майна. Чао. Искам да ви благодаря за тази победа и за тези записани игри. Много ви благодаря. Много добре. То снимаше ли? Да. Да, много добре. Ах ти, бро, снимаше.
Ай, чао, бе. Аз се знаех, че тука мирише нещо. Ми насрава се са. Ай, чао. Ай. Не, сигурно съм чул Джанета. Ай. А, така. Бихме и да спираме.